On your marks. Хасман на първа, Читуро Али на втора, Хени Кларсон на трета, Есеме на четвърта, Сани Браун на пета, Форд на шеста, Кайли Кинг на седма. Рекордът на турнира е 9.84 на Тайсън Гей от 2010 година. Сет! Сани Браун закъснява с Есеме в спора. Есеме печели. Какво се случи с Кайли Кинг? Е изключително слабо бягане. 1 метър секунда на срещен вятър. Есеме и той вече с 2 победи, така че 6 бягания и 3 са спринтьорите, които са печелили по 2 пъти. И най-голямата изненада е, че между тях е Есеме, защото все пак Кричан Колман е световен шампион в тази дисциплина, световен рекордьор и шампион